Такова движение коварно. Чакай, кажи какъв е телефона? Ама не бегайте, не само такова. Айде, балаци! Абе, бате, стопи ми си телефона, бе! Дай сега ще го правя, дай сега ще го А къде то другия да му е била майката и на това? Случвайте хубавата китайска техника. Аре, като сме почнали. То много трудно се чува. Убихте го, бе! Децетки служителите ги изгубявали по корабите за 100 цупи. Гошко! Не бива цупи тази скъпа китайска техника. Ей, то му се спука екрана. Нищо друго може да си работи, както го гледам, мисля, че Екрана му е тук. Пенчо, снимай много да дадем, че те губа. Ето, не се е по-телефон. А що ме е това? А защо? Я го пусна сега в веббокс тогава. Бе, тия са ми лични, бе, гражданик. Шефа на Тераком полудява. Къде е батерията? Дай да го тестваме, може тръгне. Бате, тайната батерия съм я нацелил. Ама и това е най-кют. Не дей му избухне, бе, това се хвърля на специални места. Това трябва специално. Сложи ги на място. Ред трябва да е контейнер за такива. Няма да ги хвърляме. Няма, бе. Това като тръгне аз съм Те нещо не влиза батерията, че си изкриви. Чакай ще да наместим. Дай бе, дай ще го изправя, дай. Не така, не така. Ма да не ми дочупиш екрана, човек. Чайни с техниката трябва да се уважение, защото така се отнася. Без уважение ли да се случи? Безобразително ми се струва. Сега заспа. Ма не барай. Ето, виж, убихли си го чисто нота. Ще пусна да го отславим, няма. Ама той сигурно не е зареден. Заради не бе, аз вчера Ние сме говорили с човек. Говорили сте. Мостри се, нали? чум сме му видели сметката на... Спаси точно не тръгва, бе. Ето, виж. так, да знам, че това е. Български бета-тестер на скъпа техника. Мобила. Как се тества? Това е LCD. Да. Чисто ново. Да не ги таковата, ще ги занеса при бучката да ги слагам в буркани. То верно, че ги бурканизираше. Верно, Или ще мускаш после на това. буркани, да ги